Слава на Бога, спрете ми поете, ако обичате. Днеска темата, която ще разсъждаваме, е от Божие Слово. И темата по-скоро е: всеки човек сам избира къде и с какво да живее живота си. При Бога или далеч от Него. Ще вточа на темата. Всеки човек сам избира къде и с какво да живее живота си. При Бога и далеч от Него. Виж, когато Бог създаде Адам и Ева, Бог им даде наистина една заповед на Адам. И реално те имаха възможност да живеят с Бога, покорявайки се Неговата заповед и да ходят в покорност на Бога, или да изберат да се грешат. И те направиха греха. Но сега няма да говоря точно за греха, какво слуша това. Но искам да ви кажа, че винаги при човека, при всеки човек има възможност да живее при Бога и с Бога и да живее за този свят. Това е избора. Така че понякога хората избират света и идват лоши неща в техния живот. И после казват: да няма Бог, защото да е твърдил на главата ми. Вижте, това е твоят избор. Си избрал лошотията. И следствието това е, така, каквото си човек, това ще пожени. Когато избереш лошото, и да лошото. Когато избереш Бога, и да доброто. Сега ще дам Словото Божие сега. Ще дам една притча, всички знаете притча за блудния син. Всички сме чели, но виждаме сега, ще видим колко дълбочина има в неща. Важно е къде ти е добре. В бащиния дом или далеч от него. Ще ви кажа защо. Понякога децата, прасвайки, цял живот се били под контрол на родителите си и като само да прасна, аз знам какво да правя. Аз ще да прасна, ще се махна от къщи, аз знам как да живея. Виждаме, че има и такъв пример в Библията. И много често се да провал. Що? Защото човек мисли, че знае как да живее, но реално без бащата, без майката, без семейство става трудно. Защото няма кой да те води, кой да те показва нещата, кой да те насърчава, кой да те държи. Сега има един въпрос. Къде се чувстваш по-добре? Бащиния дом или далеч от него? Това е въпросът сега. Къде те е по-добре? Ще кажа защо. Горе малко в духовен аспект. Когато говорим бащиния дом, има преди точно и църквата. Църквата е място, където Бог присъства и ние сме наистина Божии деца. Яна 12 Словото Божие казва така: а на ние, които го приеха, Бог даде право да се нарекат Божии деца. Да, такива сме. Ние сме Божии деца, Бог е нашия баща. Въпросът е сега: къде се мириш? Къде ти е приятно? Има хора, които отидат на църква и гледат с 4 очи за времето, да отидат в живота. Едва не църквата е там и него задължение. Има и такива моменти. Но човек трябва да изпита себе си. Къде му е приятно? В света или в Бога? Удоволствията вънка или Божия мир в църквата? Сега ще кажа защо. Когато си в църквата, може да имаш два вида настроения. Да ти е хубаво да бъдеш там и да чакаш да свърши времето, да изчезнеш от там на къде е. Това са двете неща, двете крайности. И сега, много въпросът е там, че човек трябва да знае, че в Бога има всичко необходимо, сега да се покоря на Господа. Така ли: Господи, аз се доверявам на Тебе. Оставам живота си в Твоите ръце. И когато се стане в ръката на Господа, Бог е този, който ще даде всичко необходимо. Ще даде здравето и работата и всички неща, които са необходими. Вижте, Словото Божие казва така в Петрова, 2 Петрова, 1 глава, 3 стих. Понеже Неговата божествена сила ни е поделила всичко, що е потребно за живота и за благочестието, чрез познаването на този, който ни е призвал своята сила и сила. Виждаме, че чрез Христос Бог е този, който каза: няма да я оставя. Не стави Божии деца. И Словото Божие се казва: ако вие, които сте с ним, когато децата те поискат хляб, няма да ти камък. Ако поиска риба, няма да ти змия. Толкова повече Бог, който е добър, ще даде добри неща, че дате ви ден и нощ. Ние сме Божии деца. Така че Бог те обещава. Важно е да ни се даде ясно представа и сърцата си наистина уверение, че Той е нашия баща и ние сме Негови деца и Той няма да остави, няма да ни забрави. Сега, вижте сега, в Филипяни казва така, какво трябва да вижте: апостол Павел, бидейки Божие дете, той казва така: не казвам това поради скръвност, защото се научих, съм доволен и в който състояние се меря. Знае в скръвност да живея, знае се в изобилие да живея, във всяко нещо и при всички обстоятелства съм научил тайната. И да съм сит, и да съм гладен, и да съм в скръвност, и да съм в изобилие. Коя е тайната, вижте? Тайната е: за всичко имам съд чрез онзи, който ме подкрепя. Бог няма да остави, Бог няма да остави. Който от нас да преминава през изпитание, знае, че
Словото Божие също днес. В Писание каза, даже майка, кърмънца, да сега също се, аз няма те оставя, аз няма забравя. Бог е същия. И важно ли се, знаем, че този, който е в нас, е по-велик от този, който е света. Слава да бъде на Господи. Сега, при положение, че нашето плане е в Господа и купнем да бъдем с Господа, ние разбираме, че не е това, което притежаваме важното. Важно е този, който не притежава самия нас. Това е важното. Ти можеш хубава кола, може да имаш къща, може да имаш пари, може да имаш богатства. Ти неща ги притежаваш ти. Но важно е кой притежава тебе. Чий си ти? Божи ли си или си в този свят? Сега, в Яков 4, вижте, сега има предупреждение. Това са Божи слова, които са много силни. Казва така. Прелюбодейци, не знаете, че приятелството е вражда против Бога. Значи човек, който иска да бъде все повече този свят, става враг на Бога. И какво става? И тъй, който иска да бъде приятел на света, става враг на Бога. Тук света става дума за хората. Става дума за духа на този свят. За княза този свят Сатана. Няма как да държим цялата ръка, дявол за ръката, но ръка Бога ще е Сатаната. Няма на къде да вървим. Словото Божие каза, Рима ще държите, никой не може сигурно да му господари. И не ще бити, ще намази, прави стената. И сега, в Словото Божие, Яна 10 каза така, къде се идва да откранне, закони да погуби. А Исус каза, аз дойдох да имате живот и то изобилен. Така че, трябва да сме наясно. Кого следваме, да къде пътуваме и къде сме да вървим. Ще кажа защо. Понякога давам една аналогия, с едно, нашия живот е като един път, който вървим. Качваме се на автобуса и се го продължаваме. И сега спирка, наближава времето, което трябва да отидем. Обаче, ако не знаем къде отиваме, и ако знаем, че място, като че не е добро, трябва да сме от автобуса, да сменим курса. Така е християнския живот. В Притчи 16:25 така, има път, който се вижда прав, почтен човека, но краят му е път към смърт. Така че, трябва да внимаваме как живеем, което ако не достава удоволствие. В 1 Йоанна 3:15 казва така, не любете света, не така каквото е света. Ако люби някой света, в него няма любов към Отца. Защото всичко е в света, похота на плътта, познат научите, ще славят на живота, не от Отца, но от света. И света преминава и походите, а който върши Божията воля, пребъдва до века. Тук ясно каза, в този има изкушение. Винаги ще има. Изкушение, похота на плътта, познат научите. И че Притчи каза, както ада няма места, така и човечето няма места. Си искаме повече и повече, се от хубаво по-хубаво. Това е като стремежеш в човека. Значи Бог каза, задоволявай се. Значи това е много важно. Апостол Павел научи тайната. И сега защо е към тези неща? Вижте. Това ще да ни приема Словото Божие, каза за блудния син. Сега, въпросът е, човек, когато е далеч от бащиния дом, от Бога, той е реално в света. И знаете, когато човек живее в света, знаете къде достига? До Рошковиче. До безходица. Абсолютно винаги. Без значение, бъдещето как изглежда. Дали може да има последен модел дрехи, може да има последен модел кола. Вътре той е в Рошковите, вътре. В духа е в Рошковите. Няма как да бъдеш добре, да че е добре, когато вътре Бог го няма. Сами Исус казва в Матея 16:26. Какво ще ползва, ако спечелиш богатството на цялата земя, а загубиш живота си? Какво ще даде земя душата си? Няма как. Този свят не може да е нещо, което ти притежава. Мира идва от Господа. Спокойствието, утехата, благодатта. Това са неща, които са от Господа. И ако човек си до Рошковите и не прави нищо, знаете какво става? Почва се оплаква. Си някой е виновен. Когато Адам се греши, Адам каза, жената е виновна. Жената каза, не, змията е виновна. Всеки търси причина в другия за това, което е направил той. Това е така. Обаче проблема е, че Бог е дал воля на всеки човек, въпреки че сила някъде да може отново да избере Господа, да се видим пред Него. Това е наистина Божия милост. Сега вижте, важното е човек да осъзнае, че има Бог. И човек трябва да се върне при него с покаяние. Понякога има хора, които са горделиви, които казват, аз сам знам как се справиш с този живот. Сам не става. Опиташ едно, падаш. Ставаш, продължаваш и пак падаш. После пак и в името разбираш, че сам не става. В Притчи 16:25 така. Теготата смирява човешко сърце. Даже човек, когато изпадне, не казвам, че Бог иска да се долу, но Бог иска даже когато сме долу, винаги готово така. Притча казва така.
Ако прави не 7 пъти пане, какво каза? Бог първо повдига, не го остава. Значи Бог първо голямата си любов. Използва всяка ситуация да може да възстанови, да върне при себе си. Докато тяло иска да убие, Бог се да възстанови да е живот. И сега, нещо, което може, колкото и човек е по-далеч от Бога, толкова повече затъва в този свят греха. Колкото е по-далеч от Бога. Няма как, това са два свята. Или си тесния път, или си широкия път. И не води към небето, други води към ада. И сега, но тук което е важно, че всеки сам избира лично, това, което е нещо много важно. И никой не може да каже, ама ели кой си винен за моите грехове. Ели кой си винен за моите това, което състояние, което съм аз. Понякога може да има обстоятелства около нас, които да са много добри, но в каквото обстоятелство има Бог. Бог винаги има промисли как да изведе от ситуацията. В Еремия 2011 каза така: аз имам мислите, които мисля за вас. Знай мисли. Мисли за добро, а не за зло, да една бъдеща надежда. Винаги при Бога има мисъл за добро. Може всяка е там в прошковите, може всяка е на неприятно място, но Бог, когато се обръща към Него, Той винаги има милост. Неговата ръка не се скъсила да спасява, да благославя и наистина да възвръща хората. Сега, казах тази причина за блудния син, ще е причина кратко само. Словото може да казва, че някой си имаше двама сина. Обаче на кого говориш виж сега? Това е много ясно. Много е така, много важно да разберем. В първи това си казва така: всички бирници и грешници приближаха при лошата. Бирници и грешници. Хората, които бяха, ако мога така, отритани от обществото, идваха при Исус да го слушат. А хората, които имаха себе си за духовни водачи, тези, които фарисеите и книжници, роптаеха. Казаха: този си приема грешници и иде и пи с тях. Прави хубаво на нищо. Даже нарека Исус приятел на бирници и грешници в Лука 7 глава. Обаче Исус Христос по никакъв начин не опънеше на тях. Той каза: вижте, когато беше в дома на Леви, тогава Матей, после става Матей, той беше Леви банкера, и когато Исус го покани да последва, и тогава Леви събрал около себе всички приятели, подобни на него, да ги запознае с Христос. И тогава, когато беше в дома на Леви, тогава фарисеите и книжници пак роптаеха пред Христос и казаха: що идете и пиете с бирници и грешници? Защо? И тогава Исус каза така: здравите нямат нужда от лекар, а болните. Не са нужда да призва правилните на грешните покаяния, макар че бяха грешни. Но той каза: здрави и болни. Сега дума, тези, които се нуждаят от мене, аз имам при тебе. Тези, които не ме търсят, няма кой прави при тях. Тези хора имах себе си самодоволни, самодостатъчни. Исус каза с тези хора: когато си говори за Бога, сърцата им се тече от Него. Така че, той знаеш къде отива и какво прави. Сега, нека да кратко приемем тази притча, за която сме за малко. Сега този млад мъж действаше както днес действат много млади хора. Казват: не ми давай къл, пари ми дай, аз знам как да живея. Много пъти ми чуете нещо. Това е философията на майите. Едва не сме стари, не сме дърти, не сме демоти, не разбираме. Обаче виж какво словото бъде сега. Някой си имаше два сина. И по-младите от тях рече на баща си: тате, дай ми дела, който ми се пада от имането. Сега дума: дай ми парите, аз знам как да живея. Ти не ми говори, бе. Дай ми парите, бе. И баща му ще се баща му. И той ме раздели имота. Раздели го. Каза: това е твоето, това е брат ти. Обаче какво случи се от това сега? И не след много дни по-младият син събра всичко, отиде в далечна страна и там разпрее емоции с разпуснати живота. Виждаме, че колкото и пари нямаше, колкото да бяха те много в него идиочи, този живот доводи до там, стигна до нулата. И какво стана сега? И като похарчи всичко, настана голям глад. Представете си, ако теж пари, много приятели, голяма компания, купони, ядени и пени, да, всичко е супер. Обаче, като всички парите, остана напълно сам, няма никой до него. И какво стана сега? И той спадна в лишение. И отиде да се представи на един от гражданите на онази страна, който го прати на полета си да пасе свине. И желаеше да се насити с рожковите, от които ядяха свинете, но никой не му даваше. Представете си, богаташкият син с многото пари, многото големи мечти, син до там да отиде да храни свините и накрая да завижда на тях. Представете ма кодето няма кой да иде. И тогава започна да съждава. Тогава ще започна да мисли в себе си. И като дойде на себе си, значи този момент е много важен. Всеки един човек в живота му идва време, когато тя замисли върху живота си.
Не можеш да живееш ден за ден и да се притесняваш за утре. Замисли се, този живот, който живееш, на къде те води? И коя е крайната точка, крайната цел на живота си? Ако живееш ден за ден, то тогава всичко е безмислено. Но ако човек не се разбере, че има нещо повече, трябва да замисли как може да се завърне при Бога, когато е оставил. И Словото Божие каза така, и започна да се рождава. А като дойде на себе си каза, колко наемници баща ми имат излишък от хляб, а пък аз умирам тук от глад. Ще се стана, ще да при баща си и ще му река, татя, се греших против небето и против тебе. Не съм вече устоен да се наричам твой син, да приема като един от наемници си. Той беше готов да се върне при баща си, в дома на баща си, като слуга, не като син. Защото той беше похарчил всичко. Той взима своя дял, отиде и похарчи ги и вече нямаше място в тази къща. И баща може да, даже рискуваше, баща му да каже, сине, извинявам се, но ти нямаш нищо в тази къща. Тази къща ще ти си взима своя дял и се отиде. Ти можеш да само на гости. Баща може право да каже нещо. Нека бъде се остана сега, вижте. Този човек осъзнаваше своето състояние, на това все още не променеш нищо. Той продължава да стои там и разсъждава. Сега, при баща ми слугите, той разсъждава и стои там. Докато човек стои и само разсъждава, почва да самосъжалява. Понякога хората казват, аз, живота ми не върши, защото така иначе почва да и се стои там на същото място. И съдбата е била такава, улицата е била такава, кой си бил виновен, много пъти слушат тези неща. Но виж какво прави сега. Той осъзна и взема решение за себе си. Взема решение да се върне. Без значение, че може да чуи всичко от баща си. Той взема решение. Когато взема решение, тогава, че наистина стана истинско покаяние. Покаяние не само от думи, но истинско покаяние. И от слуга на греха стана Божие дете. Вижте, защо казвам тези неща? Вижте, в Римляни 2.4 казва така. В Римляни 2.4 тук за Божията благост, Божията милост и Божието дълготърпение. Казва така. Или презираш неговата богата благост и търпеливост и дълготърпение, без да знаеш, че Божията благост е да начина да те води към покаяние. Значи Бог е благ, Бог е търпелив, Бог е дълготърпелив към тебе. Целта му е да те доведе до покаяние. Значи, понякога си казваме, Боже, колко много си е търпял всеки от нас в живота. Върши се какви не грехове, преди да поставим Бога. Но Бог е стоял да е търпял. Дошло времето, когато е дошъл да почекал на вратата. И тогава си казал, да, Господи, благодат, че ти има, прости ме. Макар че наистина всеки от нас се заслужава смърт през закона. Заплата на греха е смърт, но Бог е милостив. В Матея 3.8, когато Яков се проповядваше, покайте се, понеже Божия съд наближи. И после тогава идваха при него много хора. И той казва така, принасяйте плодове достойни за покаянието. Или следствието от вашия живот. Плодовете, това са наистина делата, които вършим. Самия Яков каза, вяра без дела е мъртва вяра. Така че, вяра, която не води към промяна, те нищо не ползва. Словото Яков каза, без съвет и вярата те треперят. Нашата вяра трябва да води към променен живот. Стъпка по стъпка да се завиди нещо, защото ще кажа, защо. Рима 6.20 говори ярък контраст. Заплатата на греха е смърт. А Божия дар е вечен живот в Христос нашия Господ. Така че човек не се прави своя избор. Кой избира? Греха е смъртта или избира вечността? Сега, решението стана и дойде при баща си. И какво се получи сега? В Свит 20 казва така. И като стана, дойде при баща си. И когато беше още далеч, видя го баща му. Смири се и като се втече, хвърли се на врата му и го целуваше. Представете си какво става. Значи баща му знаеше, че синът да къде ще се докара. Знаеше какви са способности. Знаеше, това, което има, ще бъде изхарчено. И не се върне. Баща стоеше там на пътя и го чакаше. Може би всеки излезе на пътя, чакаше да се върши своя син. И дойде време, когато го изчака. И какво стана така? И не му каза, елатка бе, ти бе синко, за кой държа тази къща? Какво ще искаш ти? Какво ще имаш тук? Взема си парите, изхарчи ги, пропиля си, отиде от нас, оставя на тук земена. Какво искаш почва от нас? Баща имаше аргументи да го кажеш нещо, довода. Но баща му, напротив, баща му отсилна, прегърна го и ще го каза сега. Той почна, тате, се греши против небето и против тебе. Не съм достоен да се нарекат твой син. И баща му спря.
Не остава на време да каже, искам да бъда като един слугите си. Не, баща му го прегърна. И бащата рече на слугите си, скоро донесете най-хубавата промяна. И облечете го служете пръстен на ръката му и обуща на нозете му. Докарайте го едно теле и го заколете и нека идем и се веселим. Виждаме какво отношение е. Значи някой ще каже, ама той не служаща с отношение. Да, никой от нас не служава нищо добро от Бога. Но Бог, поради своята огромна милост, ни подарява живот. И той не е само живот на земя, но ни подарява и вечен живот. Да, някой ще каже, никой от нас не го служава, но той е само по заслуги. Той го дава поради това, че Бог не обича. И Словото Божие казва така, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине. Ние никой вярва в него, но да има вечен живот. А сега от този случай, това, че сина беше в това положение, в Коринтия 7 глава 10 казва така, скръпта по Бога води до спасително покаяние. Сега синът може би скърбеше. И аз нагрубих татко си, оставя го, взимах си дяло, отидах едва ли не, отидах на далече, никой да не ме вижда. И смислих, че ще прекопсам. Какво направи? Пропиля всичко. Пропиля всичко и се върна при баща си отново. Вероятно се е чувствал гузен. Не му е било удобно. На баща му го пригърна и каза, дайте телето, нека да се веселим. И това е много интересна самата история. Бащата по никакъв начин не му каза, ти не служава да бъдеш вкъщи. Той не му на те каза нищо. Макар че имаш своите аргументи. Не му каза нищо. Той го прие и вижте какво каза сега причината, коя беше. Причината е, наистина, за да покаже тази любов, милост, състрадание, имаше причина. Защото когато дойдем при Бога, има нещо. Евреи 10 месеца така, и греховете, и беззаконието ми няма да помня за винаги. На основание на какво? На основание на това, че Христос умря за нашите грехове и дойде на тази земя да ни спаси. В Иоанна 13 казва така, поне Бог не е пратил сина на света, да съди света, но за да бъде света спасен чрез него. Целта на Христос не е да кажеш ти си така да. Да, знаем кои сме ние. Знаем кои сме. И Бог знае, но Бог показва милост. Бог търпи, Бог да го търпи, за да можем всеки от нас и да ги приема да получи вечен живот. И Словото Божие каже, че започва да се веселят. На две места в Лука 15 7 си каже, че когато една душа се кае, цялото небе се радва. Цялото небе, представете си. Коя работа става? То ще бъде спасен. И сега, в други случаи казва така, защото този мой син бе мъртъв и оживя, изгъме и се намери. И започна да се веселят. Мъртъв и оживя. Значи, той беше жив за този свят, но мъртъв за Бога. Има хора, които са все още на тази земя, живеят си живота. И като аз съм жив, аз живея живота. Ти жив за този свят, ама си мъртъв за Бога. Необходимо е да се покаеш, да се навърдиш и да имаш нов живот. И това става, когато се човек върне при Бога. Иначе може да живееш много добър живот в твоите очи. Обикновено всеки човек одобрява живота си. Казвам, аз нищо лошо не правя. Гледам семейство, гледам се това и това. Едва ли не правя само добри неща. И всеки, ако питаш, всеки е ангел. Обаче, въпросът е какво казва Словото Божие за нас. Сега, когато човек живее в този свят, той е мъртъв в греховете си. Но когато е при Бога, Бог го съживява. И Словото Божие в Ефесяни казва така, 2 глава. И съживи вас, когато бяхте мъртви, чрез вашите престъпления и грехове. Причината, да кажем мъртъв, той беше в греха, беше в света. Света, човек е в греха си заминава. Но когато е при Бога, Бог го установява и му дава нов живот. Слава да бъде Господи. И вижте, има нещо, което е необходимо, едно нещо. В Деяния 17 си апостол Павел казва така. Бог проче, без да държи бележка за времето на вашето невежество, заповяда на всички хора, навсякъде да се покаят. Всичко навсякъде. Без значение кой къде живее, без значение в кой период на човешка история. Пътя към небето е само покаяние. Покаяваш се, приемаш Господа и Бог не се ти дава живот. И това е заповедта, която е актуална и днес. Тя е била, още когато Йоан проповядваше покаяние, се проповядваше покаяние. Диана после църква проповядваше. И днес това е заповедта на същата покаяние. Без покаяние няма прощение, няма живот. Това е самата истина. Без значение колко си добър в своите очи. Без значение колко добри дела правиш. И искам да кажа, че сега живем във времето, когато Бог да го търпи към хората, да могат да на покаяние. Бог да го търпи. Бог утре може да каже край на човешката история. Никой не може да каже, ама Боже, сега. Той е Бог, той е суверен. Когато каже това, тук ще прави. Но после ние трябва да използваме времето, което имаме на тази земя. Времето, което да може да помогне на хората, които не познават Бога,
да се спасят. Сега във 2 Петра казва така, 3 глава. Господ не забавя това, което е обещал. Според как някои смятат бавенето. Но заради вас търпи за дълго време. Понеже не иска да погият някой, но всички дадат на покаяние. Божията воля е всеки един човек да чуе, да го познае, да повярва, се покае и се спаси. Това е Божията воля. В Словото Божие казва, че Бог не е направил ада за човека, а за дявола и падалите ангели. Така казва Словото Божие, Матея 5 глава. Така че за човека има Бог направил рай, вечност. Обаче този, който отхвърли спасителя, за жалост ще отиде там да гори пада, защото отхвърли спасението. Сега, истината е, но въпросът е, когато дадем при Бога, това вече да си кажа малко, да има плодове достойни за покаяние. В Притча 27 казва така: който крие престъплението си, няма да успее, а който изповяда и остави, ще намери милост. Значи, ако се крием един от друг, да крием от Бога, колко сме грешни, се правим на святия, полза няма. По-добре е там, където имаш някакъв кусор, нещо не върви. Кажеш, Господи, помогни ми. Това не мога да справя сам. Но ти можеш. Бог да го търпи, чака, се покаяме, се променим и да може да бъдем в небето. И Словото Божие каза, вижте сега. Петър каза, защото доволно е миналото време, или същото време, когато сте живели така, както желаете да живеете, ежедневно се. Като се прекарим, ще се срестим в страсти, в винопийства, в пирование, в напиване, образни до служение и т.н. Значи Бог не нас съди за миналото, но ти каза, стига това време, същото. Обърнете се вече и живейте. И това е много важно. Езекил 18 глава, 32 каза така: покайте се и се отвърнете от всички престъпления, за да не ви погуби беззаконието. Отвърнете от себе си всички престъпления, с които сте съгрешили, и се правите ново сърце и нов дух. Понеже аз се благоволявам смъртта на този, който ми казва Господ Йова. Обърнете се и живейте. Колко аз се казва? Обърнете се. И вече нашия ангажимент, къде вижте, в Римляни 6 глава, 11 апостол Павел казва така: считайте себе си мъртви за греха, а живи за Бога. Това е позицията, която трябва да приеме човек. Понякога хората казват, аз състав, аз не мога да се оправя. Ама ти може да Бог ти дал сила чрез духа. Бог ти дал слово. Бог ти дал увереност, че той е с тебе. Иска от тебе стъпка по стъпка наистина да вършиш в това освещение. Евреи 12 казва така: търсете мир с всички и онова освещение, без което никой няма да види Господа. Значи, ако човек само казва, аз съм християнин, но продължава да стои там в батака, продължава да свърши с старите грехове, полза няма от него от християнство. Като ти пригласят на човек, Господи, ма не с мен, вие които върши беззаконие. Тук днес на земята е времето, в което човек трябва да се справя с нещата. Може да не става за един ден, може да не време, но Бог иска да има мотивати. Мотивацията е да се справиш с греха в живота си, да го оставиш. И това е нещо важно наистина. Сега, има хора, които знаят много за Бога, знаят много. Днес живеем време, когато има много знания, но като че липсва живот. Сега, Коринтияни 8 казва така: знанието възгордява, а любовта назидава. Какво значи това? Ако само знаем кой е Бог, кой е прав Бог за нас, това е добре. Но ако няма любов към Бога, любов към ближните си, това не остава там ставим като фарисеите. Ние празвам голяма заповед закон, кой беше? Когато запита Христос, коя е голяма заповед закон, каза: да възлюбиш Господа своя Бог и да бъдеш ближен като себе си. Това беше закона. Ако нямаме любов, ние сме религиозни хора. Религия. Така че е важно сега. Искам да кажа само някои неща, които запомням само за около 5 минути. Как се истините от тази история, ако малка е така? Бог зачита волята на всеки един човек. Значи Бог никога на сила няма да заведе в рая, разбирате. Ако Бог напише хората, на сила никой да влезе в небето. Но човек трябва да оправи отношението на тази земя с Бога и да промисли как да продължи живота си. Откровение 27 казва така: в небето не ще влезе нищо нечисто. Това е истината. Всичко нечисто трябва да остане тук, на земята. Там от тебе само чисти и святи. Църква чиста ни опетняна свята, казва Словото Божие. Сега, друго, колко сме по-далеч от Бога, поради греха, което вършим, ще потъме все по-долу и по-долу. Това е истината. Някой мисли, че без Бог може да се справи. Докъде и как? Аз на времето, като бях музикант, съм работил по съединенията, идваха хора, които знаех, че живеят съзнателно грях. Идвала през си болници, другите болника си, ама когато има някакъв празник, идват двамата ръка за ръка така. И са много щастливи двамата. Пред колко правят? Цирк. Хората, които аз виждах, по-отделно той човек с друга, тя с друга, ама не пред хората са едно.
Няма как без Бога да има единство, да има любов. Разбирате, всичко е фалш. И сега, покаянието е личен акт и всеки сам избира себе с покаянието. Това е нещо, което Бог те докосва, Бог те кане, но въпросът ти сам избираш. Исаия 55 казва така: търсете Господа, докато може да намерите, призовавайте като е близо. А Евреи 3.15 казва така: ако днес чуете гласа ми, не закорявай сърцата си. Или не се прави, че не му чуваш. Това е истината. А ви си мислите някой, аз не разбирам, чакай. Бог на си каза: ти пътуваш към ада, заминаваш, помисли за живота си. И после каза така: нещо те може, Бог дава възможност на всеки човек да спаси. Без всеки човек има възможност. Амос 5.6 каза така: потърсете Господа и ще живеете. Това е истината. А Еремия 29.13 каза така: и ще ме потърсите. И ще ме намерите кога? Кога те потърсите? С цялото сърце. И днес така, бих звал да завършим с една кратка молитва. Ще скачи към страни да се помоли сега. Но като цяло трябва да знаем, че наистина Бог много обича и Бог да отърпи. И Божията благост е да начина да върви към покаяние. Така че ако някой от нас е някъде малко се отделил от Бога и се отдалечил, нека да се върне отново при Бога с покаяние. Нека така е, татко, прости ме, че ако съм правил неща, които ти не одобряваш, съзнателно, искам да се върна при тебе. Вижте, никога не е късно човек да се покая до тия възможност. Не е срамно да кажеш: Боже, прости ме. Срамно е да продължиш да живееш там в това състояние. Нека Бог да благослови. Спрем се. Хайде,